Айде, Тонка, здрасти. Драго ми е. Така. От къде да почна? Къде Знаеш, така ще ти кажа, знаеш, преди много години почнах при тебе 2010-та. 2010-та почнах при тебе в Благоевград още. Залата беше горе на басейна на... Това не го помня, че тогава си бил там. Аз мисля, че в новата зала. Не. Оттам почнах. Сигурно 3 години, 2 години и половина, 3 бех там, докато се премести в новата зала. После се запознах с Muay Thai 2013-2014. Къде се запознах? С Гая се запознах на Лозенец. Тогава Киро Пенджуров дойдоха заедно с него. В Лозенец беха направили лагер и я просто гледах отстрани и за първи път видях Muay Thai, не бех виждал. И стана ми интересно и единия ден отидох и питах дали мога да тренирам там. Не бех, каквото знаех да удрам по чувал, нещо при тебе, какво съм виждал в залата, иначе нищо общо. И тогава сам си удрях по чувала и Гая тогава ме извика: ела ти държа лапи, и тогава всичко ми се промени. Това е, че те си мислят, че кикбокс е като Muay Thai. Тоест коренно различен спорт, няма връзка едното с другото, адски по-брутален е Muay Thai. И който не е играл, аз това винаги съм казал, ако не си играл спаринг с Muay Thai и с Киокушинкай, не знаеш какво е твърдост на играта. Адски брутален и много малко в България го правят това нещо. Значи, повечето хора си мислят, че Muay Thai е кикбокс. Да. Обаче... То няма връзка. Цялата игра е различна. Да, абсолютно цялата игра ти се променя. Отклони всичко се променя. Аз съм, Гай ми е тръчил, защото хората не знаят, тренер Гай, ако мога да кажеш за него нещо, защото говорим за него, те само чуват някакво. Изключителен човек, изключителен дух за Muay Thai. Много ментално действа на бойците, които тренира, на хората, с които работи. Направо зарежда. Мога да кажа, че той е олицетворение на Muay Thai, да преподава Muay Thai, да научиш Muay Thai от него. Друго, какво мога да кажа, че малко хора са имали допир до него и до неговото изкуство на преподаване, но... Той тогава не беше толкова известен. После последните години стана адски известен, защото работи с адски добри състезатели. Значи в момента сигурно е най-добрия номер 1 в света. Аз тук, добре, че беше Киро Пенджуров, покрай него. Основно Киро Пенджуров е човека, дето вкара, може би, истинския Muay Thai в България. Реалния Muay Thai, истинския Muay Thai. От Киро, да. И тогава дойде и Гай, и ние сме преди доста сме работили с Киро и с Гай и с Тони Петров, тогава ще беше похожащ боец. И той ми е държал Гай лапи, аз не съм могъл, ти знаеш какво значи, ти не мога да останеш от земята. Той хем ти държи лапи, хем те бие и те дига на адски много на високо ниво и е наистина голям специалист, и който има възможност да тренира с него, аз съм го канил в залата в Благоевград, съм правил семинари с него. Това е голям опит и той буквално може да те наостри, дет се вика, да убиваш. И в момента е топ треньор, дет се вика, работи с най-добрите състезатели. И така почна моето пътуване в Muay Thai. След
известно време лагерите и на 2018 година за първи път отидох в Тайланд в така наречената Elite Fight Club. Тя се намираше на един небостъргач на 10-я етаж, беше залата. И просто тогава разбрах какво е Muay Thai, колко са ценни тия тренировки и така нататък. И така реших 2022 си отворих моята зала и всичкият натрупан опит, който имам, и почнах да преподавам тук на моите ученици. Първо започна доста голям интерес, така и продължи и се надявам в бъдеще да изкарам добри моите състезатели. Със сигурност ще го направиш, защото в момента ти се носи славата, че си един от най-добрите, къде държат лапи тук. Щом пътуват и от Благоевград, от Гоце Делчев да им държиш лапи, значи има за какво, и от София. Така че той не е неизбежно твой успех, просто трябва да си мине времето, да те оценят хората. Да, ще трябва време. Защото тук банскали сте такива здрави момчета големи, и ако ги научиш да работи с лакти, ще стане нещо страшно. Те ще цепат дървата, горе ще окастрат пистата. Често ходиш от Тайланд там. Какви школи ходиш? Значи, вече последно време исках да видя в тия най-комерциалните, да кажем, и най-добрите школи, да видим техния метод на преподаване, техните, различен начин, различни треньори си има различна техника и да мога да черпа от всички, да си сглобиш и да си сглоба мой стил. Значи мога да първата година, 2018, бях в Elite Fight Club, Гае беше главен треньор, там вече него нема всичко от А, Б съм научил от него. Абсолютно всичко от него съм научил, даже и техники, които сега никой не ги показва и никой не ги знае, той тогава ги знаеше, ги показваше и съм ги запомнил. После 2019 отидох на остров Пукет в Рата Чай Джим. Много известна зала тогава, с главен треньор, шампион на Тайланд, на Лумпини, на техните стадиони, от златната ера на Muay Thai. Следващата година ми се струва, че стана COVID ситуацията и тогава нямаше пътувания. Но 2023 отидохме пак на остров Пукет в Симби Muay Thai, огромна зала. На тренировка са над 120 човека. От всека? От цял свят. Може да... Което... Техният метод беше така на работа. Всеки ден работиш 5 рунда лапи, 5 рунда чувал, 5 рунда спаринг. Спаринг, както Muay Thai спаринг, така и спаринг клинч, което е много важно за Muay Thai. Там беше хубаво, че можеш да играеш с елитни бойци спаринг. Имаше и начинаещи, имаше и много елитни бойци. Хора с по над 200 мача. Това е, че те там хора 200-300 мача, това не е нищо. Това е... Тук в България направиш 5 мача и си звездата, там всеки седмица играеш. Може да играеш всеки ден, буквално. Да. Сериозни мачове, сериозни стадиони там пълнат с бойци. След това се преместихме в така известната сега Bangtao Muay Thai. Те специализират доста, между другото, в MMA, CrossFit, Muay Thai последно време го развиват изключително много. Аз наблюдавам, че те гледат се комерциализират по един начин, да могат да охванат всекакви... Там е много затворен кръг. Имат в залата Muay Thai, бразилско жилжицо, MMA, кикбокс, кетълбал, пудовки, сила и кондиционни тренировки, йога,
кухня имат, правят, могат да ти изготвят режим, дали искаш да качваш да сваляш килограми, готвят специално за тебе. Масажи, студени душове, топли сауни. Добре, като цена в момента как върват? Защото беше по едно време доста ефтино, а сега не знам. Мисля, че един месец там с спане, храна и тренировки, самолетен билет естествено, около 5000 лева, но да кажем около 3000 евро 3000 сега. евро, един месец всичко. Един месец, да. В хубава зала. В хубава зала. Да. Не е ефтино, не е изкъпо. Зависи какъв начин на живот. Да, нали, защото де-факто там като дойдат от всички страни, за някой е адски ефтино. За някой е ефтино, за други не. Но после 2025 година, като всичките тия години, всеки път съм бил в Банкок при Гай. Абсолютно всяка година. Може би отивам за един месец на Пукет, но следващия месец съм при Гай. Всеки път. И последните години тренираме при Супербон в тяхната зала. Изключителни треньори, изключителна подготовка. Едни от най-добрите бойци също тренират там. Даниел Родригес, шампион на RWC, той е непобеден. Няма и тайландци не могат да победят, а той е Швейцария, Швеция, да не му бъркам сега държавата. И беха го попитали него, защо тренираш при Супербон? И той беше казал, ако си най-добрия в някоя зала, по-добре смени залата. Затова съм тук, защото не е най-добрия там. Се има с кой да тренира. Да. Защото това те убива, сваля ти нивото на това. България ще има ли Муай-тай според те? Ще има. Муай-тай в България ще има. Те там имаха проблеми пак с федерации. Типично по български във всяка федерация има дразги. И в ММА, и в другите федерации вече ми писва, аз си гледам вече децата повече. Състезателите не се мешам в политиката, но Муай-тай, аз гледам, че и сега Гали правят доста на Сенши, на Макс Файт има доста сериозни и Муай-тай с малки ръкавици, което за мен това е нещо брутално специално. Особено като излезе с някой такъв трениран, като в момента как са нашите, това е брутален спорт. Малките ръкавици отварят аркади, така че Муай-тай с малки ръкавици е изключително... Не стига, че и лакти и колена отварят, па и те ръкавици направо... Муай-тай в България ще има автентичен Муай-тай, според мене. Не на аматьорско ниво. Те как ги правеха, аз не знам. Не на аматьорско ниво. Той набира огромна скорост, така че рано или късно Муай-тай в България ще има. Да, смисъл и ти ходиш и други вече почват да дори. То буквално трябва да си време да се развие този спорт. Ме е много яд, защото в Благоевград нямаме Муай-тай, нямаме кикбокс. В смисъл имаме кикбокс, но те играят там и стиловете, там е съвсем различно. В смисъл искам кикбокс на ринг, да е както си е фул контакт, да не са лайт контакти такива докосвания. И се надявам в Благоевград да имаме Муай-тай и някой качествен клуб да отвори, който ще ни дърпа и нашия клуб, разбира се, защото добрата конкуренция поражда състезателите. Но гледам ти залата в Банско ти е пълно, което е похвално. Мен ми харесва, че се задържат. Нали? Има такива, които разбират, като не е тяхното, нали, Муай-тай не е техния спорт, опитва се с друго, това е напълно нормално. Но щом започнат да се задържат и им харесва, мисля, че в тия млади момчета, които идват сега, ще излезе някой талант да се развива и ние да му помагаме да се развие и да се поручуваме също и ние като клуб, който може да създава бойци по Муай-тай. Ще стане това, просто трябва време, защото не е лесен спорт това, трябва много да се... И тук има нещо, трябва да си генетично здрав, да поемаш тези пестици, да имаш сърце, да се вика, да връчиш. Най-важното е да имаш характер. Аз имам един интересен случай с тренер Гая, той Киро тогава вика,
че той има проблеми с алкохола като по-млад, прави доста зуми и вика, някаква молитва или татуировка ли са му прили да като се напие евентуално да го приспива, разбираш. И бехме един лагер и този човек седна до мене, гай. И вика, тая вече ще пие с мен. Той не знаеш какъв английски говори, такъв тънък тайландски английски. Вика, тая вече ще пие с мен, вика, водка, това. И викам, добре, айде по една водка и той идва чашите, той не махни чашите. Взема двете ледарки, ледарките си па водката и колата и оттам. Нали ти казвам, сигурно това ми беше това, преди 10-15 години последното такова зверско напиване, ти казвам една. Той верно ти си легна после в ловето, обаче и на другия ден става и ми държи лапи, аз ще повърна на тепих, разбираш, и това беше много брутален. Киро тогава имаше много силни момчета, Тонката, Веско беха, много, да. все беха сериозни момчета. Те правиха сутрин 10 км крос с дъмбели 5 кг, после правиха муайтай, после това правиха щанги, вечерта пак муайтай. И това беше всеки един, примерно те спиеха в Гранд Хотел Банско тук. Беше адски зверски лагер тогава и много сериозни момчета на прикиката. Надявам се някой ден така да поговори с него, защото той определено има интересни истории с муайтая, нали. Изваждава доста известни бойци и има доста опит. Има какво да каже. Има. Полезно, нали? Да, той има. Богат опит. Ти някакъв случай имаш? Ами, един... В Банкок. Мога да ти кажа една от методите на Гая, една от първите, вторите тренировки в Банкок. И моята се отличава, че след края на тренировката се правят на чувал по 200, по 300, по 400 колена и същата бройка и пушки коле. След всека тренировка. Те при тях много пушки се използват. Да, и спомням си, той каза 300 колена, нали, аз като цифра 300 колена просто не си го представях как ще стане, но просто продължих да правя колена, докато не свършат някога. Минаха се 2 дни, пак приключваме тренировка, той казва 400. След 3 дни казва 500, след 4 дни казва 600 и аз просто вече правех, въобще не мислех за тази цифра. Един ден каза 200. То дали не се обърка нещо 200? И то 200 вече не ги усещаш, след като си правил 600, 800 и 200 ти е, нали, почивка. Но мога да кажа, че с твърдия му начин на преподаване и характер и така нататък. Спарингите как играят? Твърдо ли играят спарингите? Или спарингите, много тайландци предпочитат IQ спаринг. Демек? Технически. Защо предпочитат технически спаринг? Защото на повечето от тях това е прехраната, да излезнат да се бият. Тези, които са тежките спаринги, силните спаринги, има голяма предпоставка за травма. Ако се травмира някой от тях, това означава да не се бие, това означава да няма пари. Така че доста играят от тях бързо отпуснати удари. Бързо и отпуснато, да. Типично те така играят бокс, кубинците играят бокс, не се избиват като примерно мексиканския бокс, как е груп. Те движат, разцъкват, и в същото време си тренират тайминга, скъсяването. Просто преди състезание явно усилват силата и да могат да се мисля, че и двата стила си имат и плюс и минус. Някога си необходимо, нали, тежък спаринг, нали, за да усетиш ударите. Хубаво е за така да навлезнеш в да разбереш боя, нали. Но, да усетиш кръвта в носа, нали. Но и техническия спаринг е изключително важен. Да, всеки иска, тук специално в България, всеки иска земината и да се раздават всички примерно в нашата зала, когато имаме спаринги, има поне адски брутални спаринги, които едва ги озаптявам, всеки тръгва. Вместо да си тренират, как казваш ти, технически да движат. За мене, при моите момчета, казал съм им, могат да играят, нали, малко по-силно, но да защото някой ще излезне в почивка. Да.
което сега няма нужда от апчиста. Да. В същото време и в България много се неглижира екипировката на бойците. Ръкавиците различни размери, някои с протектори, някои без протектори. Доста клубове, между другото, не държат на екипировката, но специално тук предпочитаме, даже са задължителни, дебелите протектори за крака, не тия като чорап. Не чорап, да. На коленки, протектор за слабини, протектор за уста, каска и ръкавици не 10, от 14 нагоре. 14 нагоре. Така се играе и така трябва да се играе. Аз буквално съм тренирал зали, които имат някакви служебни ръкавици сложени и всеки немат си личния право, взимат тези мерзливи чорапи, слагат и се почне то вътре, била и дори да е била 14-ка, той просто тип е правил чувал, примерно, 2 години с тех, отпред няма нищо, то си пише 14, отпред няма нищо, смърди вътре, да не кажа защо, разбираш ли, и взимат, всеки ги ползва, гъбясте им ръцете, като играе спаринг и усещаш им кокълчета тук по главата, нали знаеш как е. И направо това е адски недопустимо, защото примерно ти ако си някакъв състезател и влезеш от такава зала и някой идиот му влезе някакъв удар, ти сцепи вежда и той те връща в първи клас, примерно. Назад или засече ти на лаката или коленото ти. И това е адски. И то от тук става цялото нещо. Тази немърливост води до предпоставка травми и много хора са си оставили кариерата в залата, разбираш. Всеки трябва да си има екипировка. Не мога да идеш, примерно, на ски и да идеш там да ти дадат нещо, да се вика. Нали? Всеки си има неговия, ако искаш да си сериозен спортист, трябва да си имаш неговия. Това тук води се до хигиена и да си пазиш партньора, дето тренираш. От тази гледна точка, тук не мога да се оплача от метомчета. Трябва да се научат повечето зали, трябва да си наложат такива неща. Всички си имат оборудване. Ние сме ходили на спаринги с други отбори, той слага някакви ръкавиците, не ги знаеш. Те за ски не стават, така моли за спаринг. То няма нищо, разбираш ли. Виждал съм уредни ръкавици. Абсолютно, да, те за фитнес. Без пръсти, сложи малко тук и ме ми купи тате. Тате да си ги върне са откъде ги купил или да ходи да дига щанги. Не трябва да се допускат тези неща, защото са предпоставки за контузия, знаеш как да казваш ти. Да. Тайландци играят по-леко, защото си пазят, защото тялото ти е инструмент. И с този инструмент работиш, да се вика, и ти ако някой идиот дойде да се сипе, после оставаш гладен, да се вика, нали? Защото повечето, нашите момчета и в моята зала и тук, повечето като хоби идват, имат си някакви работи или учат. За съжаление е така, работят, другите това работят и трябва да се поглежда вече, доста от тях влизат вече в тази възраст, къде трябва да поглеждат повече или професионално да се ориентират. Трябва да изберат. Да си големи лишения са, големи жертви, но резултата със сигурност си заслужава. Да. Просто трябва да се подготвя малко по-сериозно, да не е само да ида на тренировки и да си тръгне, защото тук си работиш тялото. Трябва да се фокусират върху това, което правят, върху това, което искат и нещата се получават. Искрено се надявам да... Ние с теб си работим, да се вика, и с други, с изборката от гостото, всички работим, но много искам на Благоевград да има клуб по кикбокс, качествен клуб с стиловете за ринг. Ние имаме клуб по кикбокс, но искам да е стиловете за ринг и да има муай-тай. Защото е нещо ново и аз обичам, като всеки такъв, аз обичам да гледам такъв спорт. Но не мога да кажа, че го разбирам, адски сложен съм, различни са. Аз помня Гай веднъж, като ми държе лапи, аз правих отклоните типични такива, той не ги допуска въобще, или назад легаш, или поемаш твърдо и това е такива отклони. Много се дразнеше тогава, направо. Надявам се скоро и с него да направим така една тренировка и да... Макар че не знам, той ако не е Киро, той няма как да дойде. Той Киро го докарваше. Те докараха и така. Тонка, успех ти пожелавам, ще имаш много успех, защото влагаш сърце в това. По-тук натам, каквото Господ покаже. За да имаме успех в каквото и да било, трябва да влагаме. Влагаме сърце и това е. От тук натам вече Господ и по него, нали? Мерси.